Да ни е честит Денят на светите братя Кирил и Методий, на българската азбука, просвета и култура и на славянската книжовност. Определяме го като най-светлия, най-истинския, най-българския празник. На този тачен от всички българи по света ден отново си припомняме думите на учителя от Русенската мъжка гимназия Стоян Михайловски, който преди 130 години написа: «Върви, народе възродени, към светла бъднина върви, с книжовността та сила нова, съдбините си поднови». Думи, които всеки българин знае от момента на пристъпването на училищния праг за първи път. Думи, които често пъти изговаряме наизуст, без да се замислим за смисъла и гордостта, които носят. 24 май не е просто поредния официален празник. Той е символ на достоинство, традиция и духовност. Достоинство, защото на този ден честваме азбуката, с която сме дали самочувствие, образованост и културна независимост на славяните. Традиция, защото това е най-дълго отбелязваният празник в историята ни. Духовност, защото е празник не на военните и на политиците, а на културата и науката. На хората, градящи устоите на нацията, на хората, даващи ни идентичност, и на тези, които възпитават поколенията след нас, учителите и народните будители. На всички, които носят този дух в сърцата си, честит празник! Вижте как той беше отбелязан днес във Варна, Пловдив, Русе и Благоевград. За нас този празник е радост, удовлетворение, желание за още работа. Устрем, традиции, корени, криле. Денят, в който и децата, и възрастните сме заедно. Една обща радост и преклонение пред буквите. Важно е да сме тук. По този начин показваме почита си към самите хора, които са написали азбуката ни, и това е най-малкото, което можем да направим. Ние си позволяваме и туристическо движение във Варна, което прави 120 години организиран туризъм, да се влее в тези празнични редици. За нас е празника както за всички българи. Традицията е най-важна и ние се радваме, че толкова години вече продължаваме да спазваме тази традиция. Учителската професия като цяло е отговорност, но специално тук за нас поне това е дом, това е хранилище на българската памет, на българската история. Без образование, без култура една нация загубена. Това е най-светлия празник на България. Това е АЕБ-то на всичко, на всяко начало. В Благоевград, освен Деня на светите братя Кирил и Методий, на българската азбука, просвета и култура и на славянската книжовност, днес се чества и празника на града. На площад Георги Измирлиев концерти проведоха Биг Бенд Благоевград, камерна опера и ансамбъл Пирин. За мен това е най-българският празник. Всички българи се обединяват в този празник. Всички се чувстваме българи, тук политиците не играят роля. Това, което са създали братята Кирил и Методий, остава във вековете и ще пребъде във вековете. Днес БНТ Благоевград отвори вратите си за посетители. Водещите първа камера, събеседниците втора камера, а трета камера ви дават всички. Стартираме! За мен телевизията изглежда изключително интересна професия, изпълнена с много разнообразни дейности, много разноцветна, много предизвикателна на моменти. Съвсем откровено бих застанала зад камера, изглежда ми изключително интересно. Самото насочване и монтажът също ми е много интересен. Аз съм вече 40 години учител и за мен това е най-най-наистина най-светлия ден.
най-българския празник, на празник на млади, на стари, на всички от нашето поколение, пък така сме свикнали с него и се го обичаме и много се радваме, че традициите са сравнително живи. 24 май е един много светъл и особено за децата интересен празник. Надявам се, че успеем да ги научим на това да уважават българската писменост, книжовност и култура. Най-светлият, най-хубавият, единственият, неповторимият български с главни букви празник 24 май. Вече звучи и в румънския парламент за днешния празник от трибуната депутатът Георги Наков, който е гласът на българското малцинство в северната ни съседка, поздрави колегите си и посланика на България Райко Влайков по случай 24 май. Заседанието на румънския парламент започна с кратка реч на народния представител в долната камера Георги Наков, който защитава правата на българското малцинство. По официални данни то наброява 7000 души, а 24 май е обявен за Ден на българския език в Румъния през 2015 година по инициатива на депутата Николае Миркович. В речта си Георги Наков припомни, че през втората половина на 19 век във Винга, днешния окръг Арат, е създадена първата книжовна норма на българския език, призната от нашите лингвисти и езиковеди. Румънската държава подкрепя малцинствата, това е държавна политика. Държавната субсидия за българското малцинство тази година е в размер на 1 450 000 евро. Според Георги Наков обаче по-важен е резултата от осигуреното финансиране. Изграждаме седалища, изграждаме спортни площадки, библиотеки. Както казахте, издаваме книги на български език, имаме много танцови ансамбли, участие на фестивали, посещения на родината, на други български общности, размяна на опит с другите малцинства в Румъния. За празника на български език в кулоарите на румънския парламент ансамбъл Българче от Винга, пременени в тракийски носи, посрещнаха делегацията на Съюза на банатските българи. Честит празник и на гостите ни тази вечер. Режисьора доктор Адилайда Якимова-Фурнаджиева и солистите на руснската опера Нели и Теодор Петкови. Благодаря ви, че приехте поканата ми. Но преди да преминем към предстоящата премиера, телефонът, нека да кажем за всеки един от вас значението на 24 май. Доктор Фурнаджиева, да започнем с вас. Не знам откъде да започна, защото 24 май действително от най-ранна възраст го свързвам с венците, които правихме на времето и украсявахме училищния двор. Помня го с, ако щете, с моя абитуриенски бал, който преди толкова години. След това с абитуриенския бал на моите деца. И с всичките тези безкрайни шествия, които имаше и които вече като че ли не са актуални, за съжаление, защото смятам, че един празник има много лица и може да се често по много различен начин. И нищо лошо няма в шествията и в манифестациите в този смисъл. Да. И сега към младите ви колеги. Аз първо искам да благодаря за вашата покана. Честит празник на всички българи. Това е най-хубавия, най-светлия празник. За мен това е най-смисленият празник за всички българи. Това мога да кажа. Да. И Нели? Честит празник и от мен на светите братя Кирил и Методий, на нашата славянска писменост. Аз само мога да си пожелая да съхраним духовността, нашата култура, защото ние трябва да се гордеем, че сме българи. А и наистина така, от всеки един от нас зависи този празник да пребъде в вековете, а ние пък ще продължим да бъдем този духовен мост между хората на изкуството и широката общественост. Сега да насочим вниманието си към предстоящата премиера. Едноактната опера «Телефонът» от Джан Карло Меноти. Госпожо Фурнаджиева, вие не за първи път поставяте това заглавие, но този път на каква идея подчинена вашата концепция?
Веднага казвам, че действително преди 19 години, тогава като съвсем начинаещ режисьор, го прочетох като едно акт на опера. И хората, които пяха, пяха на английски, както е, нали, оригиналният текст в спектакъла. Но този път с младите колеги, които се оказаха едни изключително талантливи, млади, много точни така, колеги, решихме, че ще го изпеем на български, ще направим един съвременен прочит на езика и лично аз този път го чета не като опера, а като перформанс. Ще се опитаме да разчупиме някакси формата на така наречен едноактна опера, защото аз не бих казал, че това е точно опера. Какво творческо предизвикателство отправи към вас този перформанс, както казва доктор Фурнаджиев? И към двамата е въпроса. За мен лично е много интересно, когато си по-близо до публиката, когато буквално те наблюдават от сантиметри твоите реакции, дишането, начина по който изразяваш това, което чувстваш в образа, разбира се. И не само. Защото в тази постановка ние сме изключително близо до публиката, което още повече допринася за това да им предадем още по-силно това, което е като наше послание. А това, че сте заедно и в живота, сега и на сцената, помага ли? Разбира се, че помага. За нас първо това е дълго очаквано заглавие, телефонът. И много се радваме, че с доктора Дилойда Якимова го направихме и то много хубаво се получи. Разбира се, когато сме двойка, семейство, нещата са доста по-различни, защото може да бъдем по-освободени един към друг. Даже много неща, така чисто, които се случва в нашето ежедневие, сме ги вкарали в спектакъла, защото тя също обича да говори доста по телефона и има доста забавни неща. А кое ви затрудни най-много? Кое ни затрудни... Има ли такъв момент изобщо или напротив с лекота работихте по това заглавие? Ами, благодарение на режисьора работихме с голяма лекота. Хубаво е, когато имаш прекрасен екип в името на доктор Якимова, която непрекъснато е зад нас, помагани, насочвани, както и пианиста, компаниатора Божена Иванова, която също влиза... Да, разбира се, това е третия участник в операта, всъщност телефонът е тя. Да, така, тя влиза в ролята на телефона, така с доста голям артистизъм, едновременно с реплики, свирейки на пианото, както и целият екип, който е с експециенти, и суфльор. Всички сме заедно в това, помагаме си и нещата се случват много по-лесно. Всеки дава идеи и реално така и резултатът се вижда, че всичко се е получило всичко както трябва. Да. Да. А самият Меноти е с изострен театрален усет за сцената и сам нарича оперите си пиеси с музика, музикални драми. На вас, предполагам, не ви е било трудно да извлечете най-голямата доза артистизъм, на която са способни тези двама изпълнители на Русенската опера. Ами, да, защото сменихме поглед. Аз пак казвам, в 20 век това, което някакси предизвиква цялата, всичките произведения са този така наречен речитативен основен момент в оперите, в което има една равностойност между музика и текст, като точно тук могат да се изнесат много сериозни лекции за хората, които не разбират операта и да разбират защо точно трябва да се пее, каква е разликата между говорния текст и текста, който е в операта. Но другото, което беше така предизвикателство за мен лично, е, че когато преди 19 години аз се правих, тогава мобилните телефони не бяха на мода. Сега пък е точно обратно. Тези телефони са шайба и всичко това, което е написано като музика, вече почти не съществуват.
И ние прочетохме по съвсем различен начин и преформатирахме цялото действие, съобразено с към днешна дата, с едно особено предизвикателство, според мен. Поне аз така се старая да го направим и те приеха и наистина някакси заедно успяхме по някакъв начин да си партнираме, за това, че лично аз бих нарекла този спектакъл социално за асоциалните взаимоотношения към днешно време. Затова, много хора ще се разпознаем, според точно, мен. Да. И в този смисъл, макар че 47-ма година е написана така наречената опера, към днешна дата тя е изключително актуална и става все по-актуална, защото хората не успяват да си говорят, гледайки се в очите, а си говорят през телефона, през да, тези устройства, които... Много странно е това за мен, че значи, още в самото начало, когато се появява въобще изкуството, всичко е било в диалог. Още от времето на Сократ. След това, нали, така върват нещата. След това започват и тези писма, които имат много в операта, да речем писмото на Татяна в Евгений Онегин. Но всичко това е епистоларна връзка. Докато тук всичко е през телефона, всичко е минава през жицата, през нереалното, без да чуваш гласа, без да се гледаш в очите. И това става все по се задълбочава в днешно време. Някак си ние това търсихме да покажем. Погледнато отстрани, за да може хората да се видят, защото не се усещат какво правят младите хора. Да, както и вие казахте, Нели е напълно в образа си, защото тя е буквално така доста приказлива, както се изразява. Но се придържате към сюжета, в крайна сметка. Бен успява да направи предложение на любимата си. Но по телефона. Да, по телефона. Но по телефона няма как. Значи в операта има едно нещо, което се нарича музика и музикална драматургия. И оттам няма как да мръднеш. Но текста, който ние направихме и прочитането на тази музика, която дава възможност за различни такива отклонения, фактически дава възможност за по-различно представяне на и осъвременяване на нещата. Усещането ще е също така различно, просто защото и пространството, в което ще се случи представлението, е различно. За мен твърде любопитно, защото това ще бъде в фоайето на Русенската опера. Какви предимства дава това? Вие казахте, чувствате се много близо така до публиката. Точно така. Много близо до публиката се чувстваме. Можем да видим техните реакции, това дали одобряват това, което правим, това дали им харесва и разбира се да можем да поправим това, което ни им харесва, дори в момента, защото този спектакъл е изключително раздвижен в гледна точка на това, че има импровизационни моменти. Например, някой, ако му звънне телефона, спокойно може да влезе в спектакъла. Тоест и зрителите ще бъдат съучастници в това, абсолютно, което се случва на сцената. Ще има личен контакт. Да, с и публиката. Да. Ами, още по-любопитно ми става. Така че, трябва да кажем, събитието ще бъде на 31 май. От колко часа? 19. От 19 часа в фоайето на Русенска опера, в което фоайе всъщност от 2 години за първи път там ще се случи събитие от този мащаб. Да, нали, тази така? Сграда просто е все още в ремонт и някакси там само успяваме да... Но пространство е много хубаво и много някакси оживено за такива събития. Добре се чувстваме там. Още веднъж казвам, аз лично очаквам с интерес предстоящата премиера. Надявам се да сме предизвикали любопитството и на нашите зрители. Желая ви на добър час и ви благодаря за този разговор. Благодаря ми. Малката зала на Борисова 6 в Русе се оказа тясна за десетките почитатели на художниците Веселка Дойчинова и Маню Манев. Преди броени дни те представиха в обща изложба живопис творби, рисувани през последните 2 години. Решението за общата изложба идва до някъде спонтанно, въпреки че Веселка Дойчинова и Маню Манев са приятели от студентските години, а след това колеги като преподаватели по изобразително изкуство. Картините ни са съвършено различни, но
влечението към красивото, към светлината, към изкуството, към доброто в живота е едно и също. На пръв поглед картините имат по начина на изказ доста различия. Обаче целта е една и съща. Да представим красотата на човека, красотата на природата. И това е било през целия ни живот като творци, защото това са вече доста години зад гърба ни. Картините, които представям, са свързани преди всичко с нашия регион тук, Русе, града, който обичам. Обаче ги търся в един по-друг план. Отделни мотиви винаги на фона на реката, защото Русе и реката, те са неразривно свързани. Натюрмортите, които също има в тази експозиция, пак така са свързани с природата. Най-вече обичам есента, която често пъти фигурира в моите картини. Картините, които показвам, са рисувани през последните 2 години след моята самостоятелна изложба. Някои от тях са участвали в общи изложби. Имам натюрморти цветя и малко фантазия, измислени образи, защото много ми се искаше да избягам от грозната действителност, която е около нас. И затова повече са такива романтично измислени женски образи. Контрастът в картините прави още по-силно общото усещане за аристократизъм на духа, който и двамата автори носят. Ако трябва да продължа тази мисъл, творци в пълния смисъл на думата, хора, които обичат това, което правят и го правят професионално. В картините на господин Манев почти отсъстват хората, а в картините на госпожа Дойчинова е пълно с женски образи и всеки може да намери място за своята фантазия там, където е празното пространство. Допълват се, красиви са заедно и мисля, че след като разгледат тази изложба, хората ще пожелаят да отнесат поне частица от това, което е тук, като благородство, като фантазия, като стремеж към доброто, красивото и русенското. Изложбата на Веселка Дойчинова и Маню Манев може да бъде разгледана в галерията на Борисова 6 в Русе до 2 юни. Русенската поетеса Анна Димитрова издаде 2 нови книги. Те излизат с заглавията Печат върху камъка и Следгледвач по ръба. Какво провокира нейната творческа енергия, разказваме в следващия репортаж. Анна Димитрова е пътешественик и по душа, и по съдба. Нейното пътуване в поезията започва още през 1996 година с стихосбирката «Между два фокуса». Заглавие, което загатва и за основната и професия извън словото – оптиката. Следват книгите «Проглеждане в хаоса», «Око на мълчанието» и «Докосване до изтока, пътешествие до Индия, Непал, Тибет», която излиза през 2018. Пише новата си книга «Печат върху камъка» и я завършва през 2020, малко преди пандемията. Редактор на книгата е Нели Пигулева, а художник на корицата Даниел Дянков. Анна споделя, че основната движеща сила, която е кара да твори, са изкуството и природата. Без изкуството и без природата аз не мога да живея. Това е в основата. Винаги трябва да се зареждам с музика, с театър, с опера, с каквото иде и в природата. Затова обикалях из България, продължавам да обикалям сега по задване, по света. Когато съм в изкуството и в природата, това ме кара да пиша. Не мога да избягам от това. Раждат се в мене тези неща точно тогава. В природата и изкуството. А как се родиха конкретно двете книжки? Например, «Печат върху камъка». Защо «Печат върху камъка»? Темата за прераждането ми е много близка. И реших да сложа печата върху камъка, защото камъка не е вечен. Той също търпи прераждането от вулканите, които изригват в земята, преобразуването, скалите, всичко, метеоритите отгоре, които падат, всичко. А камъка боготворя камъните.
Втората й книга «Съгледвач по ръба» се ражда в мрачното време на пандемията от COVID-19, а Анна прекарва болестта особено тежко. Смята, че живее втори живот. Около мен умираха хора. Аз го видях с очите си, преживях го. И наистина нямаше начин да ни влезе това, да не мога да не го отразя. Съгледвач по ръба, може би, защото в живота на човек има винаги препятствия, раждат се. И минаваме от като ги преодолеем, то се явява ново препятствие. И трябва тия трудности в живота да ги преодолеем, да скачаме. И аз точно това съм го нарекла огърлица от амулети, защото без тия амулети ние не можем да продължим нататък. Вглеждаме се в тях, виждаме, щом сме се справили с предишната трудност, трябва да изплуваме и сега. И това ми дава сили дори с последните тия болести, които ме налегнаха, да преодолявам всичко, да приема със смирение нещата от живота и да вярвам и да вървя напред, защото живота е толкова прекрасен, има какво да се види и какво да се изживее, стига да иска човек. Радостта на Анна Димитрова от излизането на двете и нови книги споделиха не само нейни близки и приятели, но и много от хората на Словото в Русе. Тя е мислещ човек. Тя е човек, който успява да одушеви камъче, тревичка, клон, птица, скала. И на мен много ми допада това, че поезията е афористична, метафорична, и в много моменти енигматична, но нейните загадки също са светли, каквато е нагласата, душевната е нагласа на Ани. Те извървя един път, защото много се появиха след 89-та година, много хора издадоха книги, прозаични, поетични. Ани успя да устои на тази шумотевица, на този шум около тези книги и се отвърти с времето, и това е така моето прозрение за нея от първата книга, се утвърди като една много добра поетеса. Тя претърпя развитие по отношение на майсторството на нейния особен стих, метафоричен стих. Това всичко с времето претърпя промяна в една изисканост, в една ювелирност на словото, в една точно поставяне на метафорите. Анна Димитрова е член на Дружеството на писателите Светлострой и Съюза на свободните писатели в Русе. Носител е на Сребърен пегас от литературния конкурс в град Ветово и много други национални конкурси за поезия, сред тях и форум за хайко. Трета самостоятелна изложба на архитект Александър Симов беше открита в художествената галерия в Русе. Тя носи линия от живота на автора, непоказвана до момента. Каква е мисията на експозицията с название Underground Динамика, разказваме в репортажа. Архитект по професия, художник по душа. Александър Симов намира своя отдушник в рисуването още преди повече от 10 години. Днес той вади на показ свои дългопазени картини в трета самостоятелна изложба с названието Underground Динамика. Това са картини, рисунки на повече от 10 години, които ги бях забравил. И с един колега съвсем случайно се върнах назад във времето и изкарахме тези рисунки, които са много позитивни. За разлика от сега, има лека усмивка, закачка, която в момента ми липсва. За разлика от предишните многоцветни живописни творби в материален свят и цветни вибрации, в сегашната експозиция преобладават черно-белите цветове. Авторът асоциира тази гама с щастливите моменти в живота си. Тук са рисунки черно-бели. Първите ми две изложби бяха натоварени, ако искате, и с проблемите от коронавируса, икономическите проблеми, които винаги има в България, кризи, маски, с които ходихме. Малко преди кризата направих първата изложба, имах нужда от свят. И пак ставаше въпрос за борба с материалния свят, с всичко, което купуваме всеки ден, сменяме телефони, лаптопи постоянно, защото излизат се нови работи. Нямаме нужда от тези работи и тогава имах нужда от свят. По-безгрижните дни, по-щастливите, едно черно-бяло върши същата работа. В по-трудни времена мисля, че цвета е важен.
Използвана е специална техника с точково рисуване, форма при която отделните точки се смесват и създават цялостно изображение. Това е една много стара техника. Повечето картини, повечето рисунки са правени само с точки, без линии. Много стара техника, но пък ми дава възможност да съм аз. Докато ги рисувах, се чувствам отпочинал преди толкова много години. Тези картини, рисунки ми помагаха да... Тогава работех много като архитект, имах нужда от лека почивка, да избягам от цифри, от квадратури, от пари. И това ми даваше свобода. Александър Симов е категоричен, че ще продължава да пресъздава емоциите си върху бялото платно. Това е нещо, което го иска душата, поне моите. И ако усмихна 2-3 човека, значи имам шанс, трябва да рисувам. Експозицията Underground Динамика може да бъде видяна в художествената галерия в Русе, залата под земята. Благодаря ви, че и тази вечер гледахте Линия Култура от Русе. Очакваме ви следващия вторник по същото време. До тогава!